При гръмотевична буря е най-добре да стърчи с задника нагоре. Това е най-безопасното отверстие. Ще ми се да ме удари гръм, за да видя какво е. Истинска лимонада, мести се при теб. Направете място. Пази се. Мек, това е доста телешко. Откъде го взе? Да видя кравата ми отпред. Не. Супер! Сама ли колиш кравите, а? Картофи? Сипи си докато има. Сосът на Мек е прочут. Практически отделна хранителна група. Банята е свободна. Мой ред е. Умирам от глад. Как гледате тази помия? Извинете ме. Вижте това. Публиката иска да знае какво е да гониш торнада. Привличаме тръпката от преследването. Човекът срещу природата. Това е борба срещу стихиите. Способни ли са вече учените да предсказват торнадата? Ами, не. Те са много непредсказуеми, както установиха някои от колегите ми днес. Изключи го. Но се надяваме да променим това чрез системата, която разработих. Каква невестулка? Я, млъквей, изключи го! Какъв скъпаняк. Наистина е влюбен в себе си. А мислех, че е лятно увлечение. Спокойно, ще съжалява. Ще оплаква деня, в който се е изправил срещу екстремния. Добре казано. Амин. Казвам ти, ще съжалява жестоко. Жестоко. Чудех се, защо викате на Били екстремния? Защото той си е екстремен. Той е най-неконтролируемия кучесин бизнеса. Не, мисля, че съм на второ място. Виждал съм те в разцвета на силите ти. Остарявате, момчета. Отивам да се къпя. Помните ли онова край Делтън? Майчице! Бяхме супер близо и Джо записваше с видеокамера. И изведнъж, направо от нищото пред нас изкочи някакъв зелен додж. Тя започна да крещи, а в този момент от колата се изниза нашия човек с цяла бутилка Джак Даниелс. И... гол. Чисто гол. Да. Не съм бил гол. Добре да беше лишен от одежди. Бях полугол. Чисто. Джо му се развика да се маха оттам. Той небрежно се отправи към торнадото и му изкрещя: "Пий ни едно!" И после метна бутилката. А тя изобщо не стигна до земята. Торнадото е пое и веднага я глътна. Скъпа, това са чисти лъжи. Едно време имаше един друг бил, един лош бил. Но аз го убих. Това е моят човек! Беше съвсем прилично, може би от трета. Не повече от втора. Пак нищо не разбрах. Скалата на Фуджита измерва интензитета на торнадото по това колко лапа. Лапа? По степента на разрушенията. Последното беше около втора-трета степен. Но днес ще видим от четвърта. Би било супер. Четвърта не е най-зле. Спокойно може да премести цяла къща. А има ли пета степен? С какво бихте го сравнили? С Божия пръст. Никой ли не е виждал торнадо от пета степен? Само един от нас. Излишно е. Каквото и да правиш, пак си красива. Уверявам те. Пристрастна си. Така е. Долу е както едно време. Почти. Не спази своята част от сделката. Коя част? Цял живот да вехне по теб и да си умре сам и нещастен. Толкова много ли искам?
Не знам. Бил винаги е имал собствен път, но обикновено се припокриваше с твоя. Сякаш беше толкова отдавна. Не чак толкова. Все пак е тук, нали?